Господа. Този поздрав е специално направен за Таир и Шекри от Пещера. Най-добри братия за най-добрия в Пещера, за Неджат патрона. Вали гармина Таир и Шекри, всичко му върви. Абе лага ги за най-големия, за Неджат патрон. Хайде Таир и Шекри, бала бабарота ни Неджат. Еслай за удия шабала, Таир и Шекри от Пещера. Неджат патрона си боса на Германия, всяка майка Таир и Шекри не ражда. Те са вълк единак и си има буд пари фамилия, като бабарато мен вали гармина Таир, пак му върви. Германия, той е човека, канадикен тут бала Неджат. Аудия се силей, е душманем ударе, о Таир и Шекри е най-големия. Onaj baro Анди Пещера, Неджат патрона за ме постигнал всичко. Има жена, къща, палат и най-красивите деца. Таир и Шекри, Марина, Таир и Шекри, Пак му върви. О, Неджат патрона, пенеласунен душман, нашия перавен ман. О, Таир си машино, да си легендата на Германия. Неджат патрона, о баре думо как и баре билеско. Неджат патрона от Пещера. Вали гармина Таир и Шекри патор. Нешунено Неджат патрона от патрони, от арикати, озурало, барвало, лелемано. Агале осавритичане ме фамилия наше перавен авен Желязкови.